Светът около нас е изпълнен с множество различни вълни, по своята същност и средата, в която се разпространяват. Например, когато хвърлим камък в езерото, ние наблюдаваме явлението, наречено водни вълни. Звуковите вълни от своя страна се разпространяват във въздуха, а вълните на земетресението в земята. Вълните, които се нуждаят от среда за разпространение, се наричат механични вълни. Други видове вълни са радиовълните, микровълните, светлинните вълни и други, които могат да се разпространяват в празно пространство, например вакуум. Днес ние ще ви представим същността и различните видове механични вълни. Нека шоуто да започне. От една среда, твърда, течна или газообразна, дадена частица започне да трепти, то вследствие на взаимодействието между частиците, този процес на трептение ще се предава от тази частица като принудени трептения на съседните, а те от своя страна на следващите и така нататък. Това предаване на трептенията ще се разпространява с определена скорост в средата. Вълна наричаме процес, при който трептенията се разпространяват в пространството с течение на времето. Частицата, тялото или устройството, което предизвиква принудените трептения в средата, се нарича източник на вълни. Тела, течностите и газовете, тези вълни се наричат механични вълни. За образуването на вълни по повърхността на водата играят роля силите на тежестта и еластичните сили на повърхностния слой. Съществуват няколко вида механични вълни. Те биват бягащи, хармонични, надлъжни и напречни. Разпространението на трептенията в материална среда е възможно, защото всички среди притежават свойството еластичност. Ако външни сили предизвикат деформация на средата и отклонят частиците от равновесните им положения, веднага възникват сили на еластичност, които се стремят да върнат частиците обратно. Механизмът на вълново движение може да се изясни чрез опростен модел на еластична среда. Механизмът на вълновото движение може да се изясни чрез опростен модел на еластична среда. Дълга верига от топчета с еднаква маса М, свързани чрез леки пружинки с коефициент на еластичност К, крайното топче се закача към вибратор. Топчето започва принудено трептене и се отклонява от равновесното си положение. При отклонението първата пружинка се разтяга и възниква сила на еластичност, действаща върху второто топче. То започва да извършва същото трептене, но с известно закъснение. По същия начин трептенията се предават на следващите топчета и по веригата се разпространява механична вълна. Вълни, които се отдалечават от източника си, се наричат бягащи вълни. Скоростта на разпространение на трептенията се нарича скорост на вълната. Скоростта е равна на изминатото разстояние за единица време. Скоростта на вълната е различна от скоростта на движение на частиците. При вълновото движение всяка частица извършва трептение около равновесното си положение. Като това трептение се разпространява с постоянна скорост U в средата и обхваща все нови и нови частици. Бягащите вълни пренасят през средата механична енергия, поради което за тяхното поддържане източникът непрекъснато трябва да извършва работа и да внася енергия в средата. Ще подчертаем, че бягащата вълна не пренася вещество. Частиците на средата само трептят около равновесните си положения, при което силите на еластичност извършват работа и става предаване на енергия от частица на частица. Вълни, при които частиците на средата извършват трептения в направление перпендикулярно на посоката на разпространение на вълната, се наричат напречни. Напречни вълни могат да се разпространяват в среда, в която възникват еластични сили при огъване, плъзгане и така нататък, т.е. само в твърди тела. Надлъжни вълни. Трептенията могат да се извършат и по направление на разпространението на вълната. Тогава вълните се наричат надлъжни. Такива вълни могат да се наблюдават удобно и лесно с дълга и мека пружина с голям диаметър. Надлъжните вълни могат да се разпространяват в среда, в която възникват еластични сили на деформация, присвиване и разтягане в твърди, течни и газообразни тела. На пълнат шнур се разпространяват бягащи напречни вълни с определена скорост. И ако единия край на шнура, т.е. източникът на вълни, извършва хармонично трептение, ще получим хармонична вълна.
Вълна, чийто източник извършва хармонично трептение, се нарича хармонична вълна. При разпространението на хармоничната вълна, всички частици от средата трептят с една и съща честота ни, равна на честотата на трептение на източника на вълни. Тази честота се нарича честота на хармоничната вълна, а период на трептението МТ – период на хармоничната вълна. Дължина на вълната. На фигурата е показана напречна хармонична вълна. Разстоянието между два съседни гребена, дола, се нарича дължина на вълната, ламда. Това е разстоянието, на което се разпространява вълната за време един период Т. Мерната единица е метър. Ако U е скоростта на вълната в дадена среда, то от формулата S е равно на U по T следва, че ламда е равна на скоростта по периода, тъй като S е равно на ламда при T равно на периода. За скоростта на вълната получаваме U е равно на ламда върху T или U е равно на ламда по ни. От формулата за скоростта на вълната следва, че в дадена среда вълните, които имат по-голяма честота, имат по-малка дължина на вълната. Ламда е равно на U върху ни. И газообразни тела. Поради вълна се изпълнява с множество различни вълни. По своята същност и средата, в която се разпространяват. Например, когато хвърлим камък в езерото, ние наблюдаваме явлението, наречено водни вълни. По повърхността на водата играят роля. По дължината на опълнат шнур се разпространяват бягащи напречни вълни с определена